Здравейте! Продължавам по план. Втора част на това, което ви обяснявах. Днес ще ви поговоря малко за това в каква последователност се разпределя една кухня. Има си едно правило, което е според последователността на приготвяне на храната. Тоест хладилник, мивка, фурна. Това ви е така наречения работен триъгълник, както го наричат доста хора и така е по-известно. Ще ви покажа малко по-нататък няколко картинки, като приключа с представянето, спрямо които се водят доста проектанти и спрямо това си определяте вие кое къде да ви стои в една кухня. Нали? Като изключим къде са ви изводите за ток и вода, вече спрямо това как ще бъде най-лесна за употреба, това е последователността. Хладилник, мивка, фурна. Независимо какви други уреди ще включвате в конфигурацията, това ви е основополагащо за стартиране на проекта. За другите уреди също исках да ви кажа, че трябва да имате предвид, че колкото повече уреди имате, толкова по-малко шкафове остават. Все пак мястото за съхранение не е нещо, което трябва да се пренебрегва, защото за да готвите ви трябват съдове и трябва да ги държите някъде. Това е така. Избор на работна височина съм се записала, че ще обсъждам днес. Това ви трябва да помислите преди да започнете каквото и да било, кой ще готви в тази кухня. Дали ще е цялото семейство, дали само един член от семейството готви, това трябва да се вземе предвид и да се разпределите височините спрямо това. Ако ще се готви само жена ви и тя е ниска, си направете по-нисък горен ред с по-нисък гръб, ако е възможно, за да може да се достига всичко. Няма особена полза от това да имате много пространство, което е трудно достъпно, защото губи се идеята да ви е удобно на вас. Така или иначе, да, има стълбички, да, може да се покатери някой, но се губи удобството. Ако вече по-висок ще се готви, нали, ясни са нещата. Имах един въпрос, който са ми задавали много пъти и на който искам сега да отговоря. Може да е малко хаотично представянето ми, но след това вече по всяко едно нещо ще мина по-отделно. Въпросът е, може ли да се сложи котлон над съдомиялна? Да, може, но трябва да се направите долния ред малко по-висок, за да има пространство между долната част на котлоните и съдомиялната, защото ще ви стопи таванчето на съдомиялната котлона и не е окей тази работа. Да, може да се направи. Ще ви покажа малко решения за по-малки пространства и как да сложите повече уреди в по-малка кухня. Има варианти, вече според зависи с какво разполагате. Ще покажа няколко идейки и неща, които съм правила аз. Лично, нали, знам, че могат да се случат нещата. Да видите и може да се почерпите някоя друга идея. Отделно в линкове на всяко видео ще качвам полезни материали и откъде да черпите идеи, какво можете да видите, какво може да се направи. И към други видеа също ще пускам линкове, които смятам, че са полезни. Решения за малки пространства ви казах. За пералня в кухнята също искам да ви поговоря в това видео. Малко по-нататък ще ви покажа решения, но съветът ми е, ако имате възможност да не си слагате пералнята в кухнята, а да се отделите на отделно място или към банята, или в мокро помещение. Не всички имат възможност, но това е най-добрият вариант. Ако се чудите дали да ви е в кухнята или на друго място, изберете друго място, защото така си разграничавате процесите в къщата и си зонирате правилно нещата. Имате си зона за пране и за мокрите всичките дейности, имате си отделна зона за кухнята. Така е по-добре, чисто от гледна точка на това да си спазвате някаква координация в нещата и все пак мръсното пране в чистата кухня, нали, не е много окей. Знам, че при много хора това е единствената опция, или там имат вода, или нямат някакво пространство, което да им служи за тази цел, но ако имате възможност, ви препоръчвам да си я отделите. И последното нещо, за което ще го говоря към края на видеото, е това как да си разпределим правилно пространство върху самия работен плод на кухнята
и как да не ни остава малко място, което да употребяваме. Нали, всички знаем, както аз ще ви покажа в едно от следващите видеа моята кухня. Всички знаем, че се натрупват хиляди неща върху плота и след това, като си извадите дъската за рязане, някакси трябва да се размести целият пейзаж, за да действате. Тъй за това малко ще ви поговоря как да си разпределим нещата и предварително да планираме кое къде ще бъде и къде ни трябват отделни пространства, за да си използваме кухнята и плота. И така, започваме по разни картинки да си говорим и да ви обясня всички тези неща. Хайде! Ето го и небезизвестният работен триъгълник, за който ви споменах. За него има предостатъчно информация в интернет, така че няма да се задълбочавам толкова. По-скоро ще ви покажа няколко размери и ергономични изисквания, които е окей да знаете при проектирането, за да се избягват грешки и да може да се използва кухнята по един рационален начин, без да пречи на нищо и на никого и да ви е само от полза. Това е идеята. Ето няколко размера има при отваряне на вратичка, колко място трябва за да се премине, пътеки, които да се оставят. Това най-вече при тесни пространства и при кухни с острови е добре да се има в предвид, за да може все пак да се ползва, както ви казах. Сега ще ви покажа след малко няколко картинки, в които нагледно е показано какво трябва да се направи около котлоните. Все пак, ето го, трябва да има някакво пространство, което да имате в предвид, че не бива да го заемате с нищо друго, т.е. да не слагате по плота неща. Трябва да се предвиди, ето в случая, че не бива нищо да пречи на чекмеджета и вратички. И много полезно според мен ще ви бъде, или ако вие проектирате, или дори проектант да ви я проектира кухнята, да си сложите отгоре каквито щуроти искате да слагате, кафе машини, микровълнови и тем подобни, за да сте наясно с какво разполагате като работно пространство и да не ви се претоварва плота в даден момент. Ако не сте помислили за това, в крайна сметка трябва да ви остане някакво място, на което да работите в тази кухня. Не само да бъде подредена отгоре с хиляди неща. Мисля, че ще е от полза това да го направите. И сега преминавам към няколко идейки, които може би ще ви улеснят живота по някакъв начин. В миналото видео споменах, че ако имате възможност да разкарате пералната от кухнята, би било добре. Но ето ви два варианта, в които все пак може да съберете и пералня, и сушилня една върху друга. И в крайна сметка да ви остане някакво местенце, но ето и другия вариант, който ви предлагам. В банята, под мивката, също ми изглежда доста практично. Не съм го правила, обаче просто идеята ми звучи доста спестяваща място и решаваща някакви проблеми с пространството. Ето още един вариант ви показвам и преминавам към малките съдомиални машини, които също спестяват доста място. Ако държите да имате съдомиална, също е вариант. Може да влезе в шкафа под мивката. По принцип, вече доколко ще е удобно е друг въпрос, понеже става доста ниско, но все пак е някаква опция. Следващото нещо е за мивките с отседници. Препоръчвам ви да не си взимате такава мивка, защото този отседник реално почти не се ползва от повечето хора, поне хората, с които аз съм разговаряла, не го ползват и това нещо ви взима от плота, нито можете да режете върху него, нито да правите каквото и да било друго. За мен варианта без отседник е по-практичният избор, защото ви дава по-голяма свобода да си ползвате работното пространство и не ви заема излишно място. Ето друго вариантче, в което да се разширите работния плот. Или с шкаф на колелца, или ето такъв вариант, вече когато ви говоря за механизми в последващото видео, ще ви покажа и такива варианти, изваждащи се дъски, за да може да си ползвате още плот екстра. Ето такива падащи варианти също има доста. И следващото е нещо, което доста ме впечатли в интерес на истината. Не се бях замислила, че и това е опция, но ми хареса изпълнението. Ако трябва да приключите заради вратата, можете да си направите ето такъв плот, който
при нужда да се вдига, иначе клапващ да си стои. Ето ви вариант за използване на пространство около хладилник. Може да се обканти от всякъде с шкафове, за да се съхранявате като тип килер нещо да се направи за съхранение на трайни продукти. Това също е практично. Отседник на отмивката. Спестява ви място, да не го слагате отстрани до мивката или където и да било друго. Също много популярни са рейлинг системите, всякакви видове, продават се отделно и само тръби, и само стойчици и всякакви неща можете да закачате на тази тръба, която се монтира отзад на гърба на кухнята и пак ви освобождава място върху плота. Ето това е следващото. Ако все пак ви е малка кухнята и искате да се направите много шкафове, отгоре над по-нисък горен ред да се направи по-дълбока част, за да може да се съхраняват разни неща, които не се ползват толкова често. Ето още варианти има показани. Вече по-разчупено може да се направи с витрини, ето с етажерки за бутилки. Все пак нека да се използва цялото пространство, което имате. Ето още един вариант. Тук има и падаща маса и пак двоен горен ред показан. Доста ми хареса това вариантче. Сполучливо се е получило. Така, още едно място, на което можете да слагате неща. Това е цокълът на кухнята. Вече тук крачета няма как да поставите на шкафа. Трябва да стъпва на страниците си. Т.е. това при равен пот може да се изпълни. Ако ви е криво всичко, няма как да стане, защото шкафа няма да може да се нивелира. И завършвам с едно интересно решение за дълги точилки и за хората, които искат да си сложат нещата в чекмеджето, а пък не могат да ги съберат. Това може и сами да си го направите всъщност. Така по диагонал да се наредят разделенията и всичко да ви се събере. Сега продължаваме с една колежка, която има нещо да ви казва. Здравейте от мен! Аз се включвам с две доста важни неща, които смятам, че е хубаво да вземете в предвид, особено когато сте в етап на планиране или проектиране на вашата кухня. Занимавам се с тази дейност и смятам, че те наистина са важни или поне могат да бъдат от наистина голямо значение за крайният резултат на вашата кухня или цялостно помещение. Първото нещо е да се съобразите с архитектурните особености на вашето помещение. В повечето случаи това не е абсолютно правоъгълно помещение, в което просто може да поставите някакви части от мебели, а по-скоро се съобразявате с налични такива. Дали ще бъде изводи, дали ще бъде комини, дали ще бъде трегер, който е на таван, или просто обикновени отвори като прозорци и врати. Тези неща могат да се превърнат в абсолютна част от проекта и даже да направят по-ефектен дизайна на тази кухня. Помислете ги така, че да могат те да бъдат частично покрити или да изпълняват дейност от вашата кухня. Аз лично мога да ви покажа неща, които съм взела в предвид в своята собствена кухня и смятам, че са се получили доста добре. Ако някой има подобни такива, може да се възползвате от тези идеи или да потърсите подобни в интернет. Смятам, че ще има доста близки до вас, особено за хората, които живеят в жилища в блокове, където има така доста по-голяма повторяемост и ще може да наистина да си набавите повече идеи за интегриране на тези архитектурни обекти в вашия проект. Второто нещо, за което искам да спомена, е подреждането на модулите във вашата кухня. Смятам, че е важно, ако можете да помислите по такъв начин да бъдат разпределени модулите, че да имате висока част и ниска част. При мен успях да постигна това разделение, като в частта зад мен, както виждате, съм поставил високите си модули. Това са 3 колони за вграждане на хладилник, вграждане на уреди за приготвяне на храна като фурна и микроволнова и още един модул имам тук, който е колона за съхранение на продукти. Този модул лично много силно го препоръчвам, защото съхранява изключително огромно количество продукти, които са ви в излишък доста често, но са на едно място и когато ви трябват, лесно може да стигнете до тях.
Цялата друга част от моята кухня е изградена в абсолютно прав вид. Имам предвид долни и горни модули, за да може да имам повече пространство за приготвяне на кухня. За жените, които обичат да готвят, лично го препоръчвам. Разбира се, съобразете се с разпределението на модулите, да имате достатъчно пространство между различните процеси, като измиване на храната и топлене на храната и съхранение на храната. Това означава, нали, да си оставите пространство. При мен, както може да видите тук, имаме плот, мивка, плот, котлон, след което имаме малко място, така се получи просто в проекта, и след което започват другите ви модули. Това нещо наистина ще отвори много кухнята, особено ако разполагате с по-малко пространство, е хубаво да оставите високите модули в една част. Защото представете си, ако сложиме модули в едната и в другата част, в един момент това нещо цялото ще ни захлюпи помещението и ще ни бъде доста тясно. Помислете за тези неща, за всичко друго може да попитате Диди. Тя ще ви помогне. Пишете долу в коментарите. Включвам се с още няколко кадъра, за да ви покажа конкретните неща, които сме интегрирали в нашия проект. Тук сме скрили колона. Зад тази плитка етажерка отляво и отдясно шкафа за бутилки. Над него сме облицовали един трегер, който преминаваше през цялото помещение. И сме слезли надолу с една плитка библиотека, която да имитира наличието на следваща колона. Всъщност отзад няма абсолютно нищо. Нещо, което забравих да спомена, много важно за мен отново, е ако успеете да направите допълнителни мебели към вашата кухня. Ние сме си направили сепаре за хранене, което смятам, че се получи изключително добре изглеждащо, въпреки това и много удобно, когато имате гости. Отзаде сме си сложили даже място за растения, понеже обичаме доста растенията в къщи, както и един шкаф за съхранение на допълнителни неща, който винаги е нужен в една кухня. Допълнително сме си сложили един шкаф, в който си съхраняваме алкохола, имаме кафе машина, както и телевизора. Нещо, което успяхме да поставим скрито в нашето помещение, нали, освен климатика, който виждате тук, и конвектор, който вградихме в стената, за да може да сложим и тази кушетка диван, която ни е изключително удобна. Ако успеете да интегрирате такива мебели при вас, ще бъде много по-добре, отколкото да вземете готови такива и просто да ги поставите. Виждате, че ефектът е доста по-добър. Работата върви към приключване, но не съвсем. Първо искам да благодаря на Джесика, че се отзова и реши да се включи в това видео. Много благодаря. Всичко, което казваме, мисля, че все за някой ще бъде полезно и ще ви бъде интересно да гледате и по-нататък следващите видеа. Сега исках да вметна малко за програмите, които се използват за проектиране на една кухня. 6 програмки съм се набелязала, като едни от тези, които се използват най-често тук в България и като цяло и по света се използват доста от тях. Ще ви ги покажа набързо. За всяка една има отделни видеа, навсякъде и платени, и безплатни, как се работи с нея и какво можете да извлечете като плюсове и минуси. Просто ще ги спомена, защото мисля, че и това е важна част от проектирането на една кухня, с каква програма може да се направи, да се визуализира и да се добие представа какво ще представлява в последствие. Продължаваме с кухните нататък. Директно започваме с програмите, без да се мотаем. Стартирам с SketchUp, която и аз използвам вкъщи, когато се правя домашните проекти за каквото и да е било, секции, гардероби, легла и тем подобни, за абсолютно всичко. Добива се много добра представа с нея, можете лесно да сменяте цветове, да си преправяте формите както си искате. Общо взето е супер удачна за такива бързи проекти, скици, които да ви помогнат да придобиете някаква идея как ще изглеждат нещата. Има много вградени блокове, имат си онлайн библиотека, която можете да използвате, да си теглите електроуреди или столове, маси, декорации и тем подобни, каквото се решите, че ви трябва, за да ви изглежда по-добре проекта. Като недостатък за начинаещ човек мога да кажа, че трябва да си изчертавате всичко сами, т.е. трябва да прегледате всичките опции и
кой инструмент какво прави, за да можете все пак да се начертаете кухненските шкафове, не само да теглите от библиотеката, защото не винаги пасват нещата, но като цяло е добра програма. Доста ми харесват на нея как се случват нещата. Продължавам нататък с Kitchen Draw, която е доста разпространена. Кухненски модули се нареждат там. Можете да променяте размери, цветове. Има различни варианти за вратичките. Ето тук е показано отгоре как изглежда един проект на Kitchen Draw. Също има вградени разни електроуреди, маси, столове, каквото е необходимо за една кухня. Това си е целенасочено към кухни. Тоест има всичко необходимо, което ви трябва за един проект. Недостатъка е, че програмата е платена. Освен ако не намерите някаква хакната версия някъде, просто си се плаща. Така са решили създателите, докато Kitchen Draw има и безплатна версия, която дори е онлайн, не е нужно да си теглите програмата на компютъра. Така както и да е, всякакви дизайни на Kitchen Draw можете да правите. Ограничена е от към повече функции, но пък е улеснена и може да се работи на нея доста простичко, което си я прави достъпна за потребителите като цяло, каквито и да са, проектанти, не проектанти, можете да я ползвате. Ето на IKEA планера, следващото, доста лесна програмка, която могат да използват много хора. Сега ще вляза директно в сайта, за да ви покажа какво можете да правите. Тук ви задава примерни въпроси, разни най-различни, какво искате, фурни, аспиратори, вградени, не вградени уреди, за да може след това да ви предложи по-лесно за вас изпълнение. Избирате си кухнята каква да ви бъде. Ето финално ви пита всичко какво искате, къде да бъде и преминавате към чертежа, който е доста лесен, доста простичко се работи. Стените си въвеждате ръчно размерите и то се ви ги променя автоматично, каквото за вас е удобно. Има различни конфигурации, можете да избирате каква да ви бъде стаята, да се слагате разни колони, комини и тем подобни. Вече в опциите може да се разгледа по-подробно. Сега минавам само набързо. Ето ви най-различни опции, падащи менюта за всичко, каквото можете да си слагате за ток, за вода, да си направите подробен чертеж и да ви стане като хората кухнята и директно преминавате към визуализацията вече. Можете да променяте цветове, настилки и така нататък, за да се придобие цялостна представа за проекта и долу-горе приблизително с вашите цветове да стане, за да може да се види как ще изглежда. Имате уреди, имате различни кухненски шкафове, абсолютно супер голям избор. Мога да кажа, че това е от най-лесните планери, които съм намирала в интернет като цяло и е доста окей да се чертаете с него и е безплатно. AutoCAD. Преминаваме нататък към по-тежката артилерия тук. Доста по-сложна програма от предходните, мога да кажа, за AutoCAD. Просто тя си е насочена към детайлни чертежи, към доста по-сложни неща за правене. Можете да правите разгъвки, погледи отгоре, най-различни неща, но все пак трябва да познавате малко или много програмата, за да работите с нея. Предлагат се доста видеа в интернет, и безплатни, и платени всякакви, от които можете да си почерпите информация как се работи с нея. Наистина е много хубаво за чертание, предлагат се много разнообразни блокове, които можете да използвате за проекта си, но е за доста по-напреднали, мога да кажа, понеже сложността наистина е по-голяма и за разлика от предишните софтуери, тук си чертаете абсолютно всичко и си проектирате директно. Та препоръчваме за малко по-напреднали хора, които искат наистина детайлно да си изпипват нещата и да си направят проекта като хората. ArchiCAD. Също много добра програма, на която да си направите кухничката. Тя си е насочена към архитектурни неща, но все пак се предлагат и такива кухненски модули, които вие можете да използвате за проектът си. Има готови модули, които могат да се преразмеряват, преаранжират и както ви пасват на вас да се направят. Така че доста добре се случват нещата.
чисто като визуализатор не е толкова добра, но има допълнителни софтуери, които могат да се използват за визуализиране, да се прикачат към програмата и визуализациите стават доста добри. Мога да кажа, че се доближават до 3D Max. Не са толкова реалистични, но все пак наистина е голям напредък. Тя е някъде между AutoCAD и 3D Max като категория, мога да я сложа. Та с нея наистина можете да постигнете добри резултати от гледна точка на визуализацията и е по-проста от 3D Max, за който започвам да говоря сега. Тук вече е висшия пилотаж на моделиране, проектиране и така нататък. Доста по-сложна е, доста по-тежка е от предходните 5 програми, които ви казах. Ето го интерфейсът, работите на няколко изгледа едновременно, можете да си го направите и на един, разбира се. Това вече зависи какви опции предпочитате и какво сте решили да използвате. Тук визуализациите стават страхотни, стига да знаете как да си нагласите светлини, материали и всичко. Затова казвам, че трябва да сте доста обучени, за да работите с програмата, но който има желание, в крайна сметка постига и резултатите. Ако това е вашата идея да си направите фотореалистична визия, ето това е вашата програма. 3D Max ще ви помогне страхотно с тази мисия и ще успеете да си направите снимка на бъдещето, така ако мога да се изразя. Това са програмите, които бях решила да ви покажа. Общо взето са най-разпространени и с тях работят най-много хора. Има безброй много онлайн програми, които можете да използвате за проектиране на кухня, но са значително по-ограничени от към опции и като цяло не мисля, че ги използват супер много хора. Тези 6 са най-разпространени и се използват и от проектанти, и от хора, които просто искат да се начертаят кухнята. Затова реших да ви покажа точно тях. И възнамерявам да приключвам видеото. Достатъчно неща казахме за днес. Следващото видео вече е насочено към материали и механизми на една кухня. Мисля, че ще бъде доста информативно. По-дълго стана, отколкото си мислех, но пък съм събрала супер много полезна информация, която мисля, че за повечето хора би била удачна да я чуят и ще им бъде от полза. До нови срещи, до утре и всичко най-добро от мен за момента.